Сакара. Каменист и безводен край. Безжалостното слънце изгаряше тук тревата още през юни. Навярно за това хората в този край са нарекли едно от селата Изворово, име символ на тяхната неугасваща вяра в един по-хубав живот. Под ятъгана на османските завоеватели, Изворово си остава чисто българско село, със самобитна материална и духовна култура, с килийно училище още от 1846 година, със своя църква от 1847 година, с читалище, основано преди повече от 80 години. След освобождението, неколцина богаташи заграбват малкото плодородна земя. С останалата, суха и камениста, водили борба стотици бедни селени от Изворово, които едва изкарвали хляба си. Тежки данъци още повече вгорчавали залъка им. Но Изворово си остава бистър, непресъхващ извор на всичко ново и прогресивно, в ония изостанал, забравен някога край. Сух бил залъкът на трудовите хора. Денят минавал бавно, лютив като увекналия лук в торбата. Вечер се прибирали капели от умора. Заспивало сълцето. Но вярата в едно светло утре укриляла орачите и овчарите. Още в началото на века, 1903 година, Тодор Терпешев, заедно с неколцина ентусиасти, основава тук партийна група към Харманлийската партийна организация. 5 години по-късно, Изворово има партийна организация с секретар Добри Терпешев. Младата съветска държава стъпва на краката си, Изворовци от сърце отделят от залъка си, за да помогнат на гладуващите братя от Поволжието.
изборите 150 гласа и така се създава Изворовската комуна. Пред нейн кмет е големият комунист и патриот от онзи край Димитър Бабанов, след него Руси Козелиев. Комуната облегчава бедните селени, като премахва техните данъци за сметка на богаташите. Деветоюнският фашистки преврат и тук развихре своята жестокост. Но комунистите в Изворово вдигат по-високо знамето на партийната правда. През 1925 година са арестувани 36 комунисти, 7 от които биват осъдени на смърт. Но нищо не може да накара изворовските комунисти да сведат знамето на партийната правда. В годините на съпротивата, макар мнозина комунисти и ремсисти да бяха в фашистските затвори, опазилите се в селото създадоха нелегална партийна организация, бойна група и ремсова група и стояха начело в борбата за защита на народните интереси за свобода. Победоносният 9 септември 1944 година. Народната власт е в ръцете на комунисти и отечествено-фронтовци още от 8 септември. Открива се пътят към социализма и комунизма. На възторжени митинги и събрания народът демонстрира своята радост, приветства свободата, за която е дал свидни жертви. На 5-тия конгрес на Българската комунистическа партия незабравимият учител и вожд на народа каза: кооперирането, това е българският път за социалистическо преустройство на селското стопанство. Първото село в Сакарския край и трето в Хасковския окръг, което тръгна по пътя на кооперирането, е Изворово. Още през юни 1945 година, по инициатива на секретаря на партийната организация, господин Недялков Корцанов, партийното бюро взема решение да се основе трудово-кооперативно земеделско стопанство. Трудностите от пословичната привързаност на българския селянин към неговото парче земя са големи. Все пак, на 18 юни 1945 година 135 души поставят основите на стопанството. Пръв негов председател е господин Корцанов. Какво от това, че чуваха хули и подигравки от опозицията? През есента на 1945 година засяха първите кооперативни ниви. А през пролетта на 1946 първият трактор Булдог, закупен с доброволни парични вноски от кооператорите, разорава синорите на Изворовското землище. С измененето облика на земята се изменя и съзнанието на хората. Те вече вярват в кооперативния строй. До 1956 година населението на Изворово навлиза масово в трудово-кооперативното земеделско стопанство. Такава е силата на личната им убеденост. Историческият априлски пленум облъхна с нова свежест и този край. Започна укрупняването на трудово-кооперативните земеделски стопанства. Към Изворово се присъединиха стопанствата в селата Трипчево, Браница, Черепово. Още по-големи преобразования започнаха в този край по силата на постановление номер 11 на Министерския съвет от март 1968 година, издадено след посещението на другаря Тодор Живков. С много техника започна голямо мелиоративно строителство. Днес Сакарската напоителна система е една от най-мощните в Хасковски окръг. Язовирът Сакар-Изворово е вторият по големина в окръга след Тракиец. Синято небе над Сакара се оглежда в десетки микроязовири, които напояват и освежават 1/3 от земята, повишават добивите, радват трудовите хора. Спомене само безводният Сакарски край.
Обработвана с машини, подобрявана с минерални торове, земята богато се отплаща на своите стопани. Разраства се животновъдството. Благодарение на прекрасните условия за развитие на овцевъдството, стопанството разполага с близо 12 000 овце. В момента се изгражда пазбищен масив върху площ от 20 000 декара, където ще се отглеждат овце за месо и вълна. В него ще има 4 заслона, постройки за овчарите с всички удобства, баня, трапезария, телевизор. Ще нарасне и производителността на труда. Един овчар ще се грижи за 500 овце. За студените зимни дни се мисли още през лятото, като голямо внимание се отделя на силажирането. То става изцяло механизирано. Помпени станции изтласкват от язовирите хиляди кубически метри вода. Дъждът от човешката ръка превръща сегарския край в китна градина. За 30 години добивите от земята на Изворово са увеличени многократно. От пшеницата 7 пъти, а от ечемика 20. Миналото бедната Изворовска земя е давала до 70 кг пшеница от декар. Днес добивите достигат 265 кг. Цялата дейност по прибиране на реколтата е механизирана. Селско-стопанската авиация е най-съвременното средство в помощ на кооператорите. Над Изворово кръжат вертолети, които наторяват земята с изкуствени торове и извършват химизация на различните култури. През лятото на 1975 година управителният съвет на стопанството, председателстван от Пейчо Гаджанов, реши да се произведат по 490 тона тютюн от декар. Неслучайно тютюнът е основен отрасъл за стопанството. Днес 80% от работата по тютюнопроизводството е механизирана. Разсадъчни машини и машини за низане, мотокари и сушилни, всичко облегчава труда на кооператорите. През усилните летни дни идват на помощ пионерите и средношколците. Помагат и работничките от шивашкия цех.
С дружни усилия изборовци удържаха думата си. Изпълнили петилетния план за 4 години, те произведоха 500 тона тютюн над плана. Някога се е смятало, че царевицата не вирее в сухите сакарски поля. След широкото внедряване на напояването в кооперативните блокове, тази култура избоя. Производството на царевица се увеличи 35 пъти. Сега се получава до 500 кг от декар. И пак пълна механизация, от засяването до влизането на зърното в хамбара. Добри доходи има стопанството от трайните насаждения и редици интензивни култури. Голите някога хълмове днес са покрити с големи масиви от лозя и овощни градини. Има много бадемови насаждения. Тъй като беритбата на бадемите е много трудоемка работа,